бурните води на Атлантическия океан. Секретна военна технология плава към бреговете на Европа. За да ни пази от неподозирани опасности. Какво означава това за България? Отговорите сега в Ракетен щит. Американският разрушител Доналд Кук е един от четирите кораба, които ще бъдат базирани в испанската военноморска база Рота, за да пазят Европа от атаки с балистични ракети. BTV е единствената българска медия, получила възможност да документира тази стратегическа стъпка.